Здравейте! В това ревю ще ви представя ремарке за строителна техника 3 тона и половина. Моделът е Leader N35 350 Load Max. Полезни размери 3,50 на 1,70 вътрешни размери. 3 тона и половина общо тегло. С два моста по 1800 кг на кнот. Колелата са 185 R14C, т.е. имате по-добър просвет за движение при неравни пътища извън пътната мрежа. Оборудването е опора за кофата, автоматично маневрено колело, 2860 кг полезен товар. Имаме алуминиеви рампи, които са леки, същевременно здрави. Могат да се изместват навътре за машини с по-тясна следа. Имаме също така и опори, които стабилизират композицията при товарене на по-тежки машини, каквито очевидно са предвидени тук да бъдат товарени. Много здрава, солидна, стоманена конструкция, заварена, горещо подцинковано всичко. Дебел шперплат, водоустойчив мултиплекс на дъното, стоманени калници също заварени, може спокойно да се стъпва по тях. Като цяло чудесно предложение с много добри размери и тонаж на доста добра цена от 4980 евро с включен ДДС. Ново ремарке с 2 години гаранция, налично при нас, в салон Одесос Варна и на remarketaodesos.com.